Добре, Танасе. Гледам, че нещо се пипкате, обикновено ги пускате истинско тутко, веднага ги пускате. Днес така лежерно, заради Иберостар. Колеги? Тодоре, пак си сипал ракия много. Как ще го изпия това нещо за час? За един час? Накрая ще лега. Добър вечер. Ало? Добър вечер, вие сте. Добър вечер, чуваме ли се? Прекрасно ви чувам аз. Така вече изключих. Ами Кембале, от доста отдавна те гледам и за първи път се обаждам и от първия път се свързах. Това не говори добре за мен, така ли? Не, това говори много добре за теб. Ако си спомняш, след като се връщаше от преглед веднъж при Първа градска на улица Раковска те спрях, когато ти обяснявах за този номер с лакътът, където тримата гледахме и трима се вързахме. Кой може да си целуне лакътът? Ами да, радвам се, че съм ви подмамил. Да, определената темата беше за подаръците, които получаваме по Коледа. Не, идеята е... Да, става. Да, ти подкарай, пък аз ще задавам въпроси в движение. Ами, окей, аз искам да спомена, че вече за втори път получих един подарък от едни мои приятели, едно движение, наречено Магаратея. Значи, според мен ти си доста така навие, доста далеч от електронната музика, но аз съм доста така голям поклонник. Това е музиката, с която съм израсъл. И искам да кажа, че тези хора за втори път спретнаха едно страхотно парти. Така, тяхна традиция е да спретват парти през най-дългата нощ в годината, именно 23 декември. Прочетох прочетох афишчетата реклама. Ами да, те бяха разлепени в цяла София и в общи линии и тази година направиха едно невероятно шоу. Сега гостите не бяха чак толкова добри, колкото миналата година. Миналата година бяха покарали... В смисъл, вие каните диджеи, които пускат електронна музика. Да, именно. Миналата година бяха докарали една страхотна мацка, може би някъде около 20 годишна диджейка, някъде в Средна Европа беше, която направи едно невероятно шоу, един невероятен сет. Тази година бяха докарали един сърбин, между другото, който така да се изразиме на нашия език, ни отряза главите. И бих казал, че стана едно уникално парти. А това ти го подариха на теб, смисъл, организаторите са ти френдове и така, Тарев, твое име, айде дай. Ами не е нещо лично към мене, но... А ти си го приел като подарък? Аз лично го приех като подарък, защото определено такива прояви ме зареждат с доста позитивна енергия за много време напред. Моля? Как се казваш? Ами аз се казвам Влади. Надявам се в момента някой от трансфеновете в София или в България и феновете на Магаратея или пък момчето Psytech Team от Пловдив да ме слушат. Ами аз не знам дали ще те изненадам, като ти кажа, че се броят 8 албумите, които съм направил, като изключвам един албум само с електронна музика, който се казваше Музика за самотници, който го бях правил за слушане само на слушалки. И който е хипермелодичен, прилича на Жан Мишел и Крафтверк едновременно. А пък не знам дали ти говорят тези имена нещо. Да, определено това. Алфи, да не спекулирам с това, че знам кога се създава групата, по албум и т.т. Аз не се обиждам, че изглеждам като някакъв хеви металист, но електронната музика в моя живот, братле, заемаше огромно място и докато моите приятели слушаха някакви простотии и дискажи, аз слушах рок и много електроника. И ако искаш, мога да ти поразкажа малко за групи като Pink Industry, Fat Gadget, Minimal Compact, Psychic TV, които са по-близо вече до теб, Psychic TV. Това е музика, която експлоатира изразни средства много далеч от китари и нормални клавишни инструменти. Мога да ти разкажа нещо много любопитно, ако това ти е интересно, разбира се, как от един синтезатор Вермона Влади Бади, който беше първият ми клавирист на първото ми тутакси в София, от един клавир Вермона, който беше дву- или тригласен, той направи 64 MIDI управляем синтезатор, като Program Changer беше в една сапонерка. И направи една програма, която се казваше Бонк, но не от това пушене. Бонк. И ние правихме една музика, която 2 албума направихме, хиперелектронна музика. Но това е в годините 89, 90 и 91, а предполагам, че ти тогава не си се интересувал чак толкова от електронна музика. Да, определено, тогава съм бил доста малък. Но все пак, какво да ти кажа... Ти какво си подарявал? Добре, ти какво си подарявал някому? Какво съм подарявал? Ами, честно казано, материалните неща някой път не са били чак в
как да ти кажа, чак толкова оценени. Все пак признавам си, че от известно време насам подарявам колкото да мине номера. Гадже имаш ли? Ами не, нямам. Това е тъпо, трябва да имаш. Ами, какво да ти кажа, Кембъл напоследък не искат само такива, нали, не искам никой да обиждам провинциални мацки, дето си търсят безплатна квартира в София. Помням, ти изглеждаше някакво младо такъв дъртанян като мен. Ами така е, Кембъл, но какво да ти кажа, все пак трябва някой да удовлетвори и интелектуалните ми потребности. Пък с хора, които не са прочели 2 книги през живота си, нямат изградена ценностна система, просто не могат да намеря общ език. Но както е казал поетът, за всеки влак си има пътници. Той поет е бил от Локо София. Това вече не съм сигурен. Между другото, Локо София върват много добре, аз им стискам палци, защото е време да се намесят в първенството както заслужават. Катеричка, Рута Велка се качила на табелка и написала с молив локомотив. Ами аз лично, какво да ти кажа, така съм фен на Левски, но честно казвам много не се интересувам от футбол. Уважи ли гейската полаверка, дето съм си облякал тази вечер? Не бих казал, че е гейски, доста ти отива. Еха! Това въобще... Пей сърце. Искаш ли аз да ти разкажа един случай, в 95-та година, аз имам рожден ден на 19 юни. И ми звъни Джон. Джон беше капитан на отбора на знаещите. Това е Иван Милошев. Той не идвал на гости, но много отдавна. И понеже аз бях много уморен и болен и не стана хубаво предаване, за което искрено му се извинявам, защото това за мен е един от, може би, най-умните хора в България. Между другото, този отбор на знаещите беше единствения, който е бил руски отбор. Джон е изключително готин пич.